Да. Hungary! Добре, сега се насочваме към отбора на Унгария, влязъл с 8 оценка в този финал. Унгарките успяха да се преборят, да ги видим поне веднъж днес с тази много танцовална композиция. Тук има две приятни изненади в този финал, Гърция и Унгария. Хубаво е да виждаме разнообразие. Да, да, ето за това развитие говорим в художествената гимнастика. Интересна смесица на стилове на музика. Добро изиграване и за Унгария. Да, имаха своите си неточности, но имаха, наистина, и за тях поздравления, наистина, че са, да, да, намерили място в финалите на уредите. Ето, имаме и контестация за Азербайджан. Аз се засмях, защото конференцията в залата коментира, че ще има трудности с произношението на имената на унгарките, но все пак ще се опитат. Три от тези момичета са нови, младички са, и три са от ансамбъла, участвал в Япония на световното първенство, където заеха 14-то място. Интересна смесица между опит и младост. Опитват се да направят, може би, плавен преход. Но и при тях виждаме израстване. Определено се вижда, че новия правилник показва и дава шанс за изява на доста повече отбори. Чувстват се доста по-комфортно, да, за да демонстрират повече от силните си страни. Макар че и доста от отборите има още много какво да поработят в артистичността. Това отношение България и Италия са много напред, да, в сравнение с другите. Защото артистичността далеч не са само лицевите изражения,
при всеки един елемент. ועוד אחת מ-2012, פולינה ז'ולקובסקי, עוד מתעמלת מהקבוצתי של לונדון. Няма как да не са доволни унгарките. Разбира се, със сигурност няма да получат много висока оценка, но факт, че са на финал на този тях е огромен напредък. Напредък и успех. 26,300 е тяхната оценка за изпълнението на смесеното им съчетание.